Новият храм ще се намира край новоизграждащия се манастирски комплекс Свети Йоан Претеча в кърджалийския квартал Веселчани. Преди полагането на първия камък, пловдивският митрополит Николай отслужи водосвет. Храмът е сградата. Това е особено място на Божието присъствие. Но църквата е сграда не от камък и тухли, а от човеци. На тая сграда основният камък е Господ Исус Христос. Живо дарова. Храмът ще носи името Свети Великомъченици София, Вяра, Надежда и Любов. Той ще представлява триапсиден параклис. Митрополит Николай положи първия камък на църквата. Тя се намира в двора на манастирския комплекс, за който правителството вече отпусна над 2 милиона лева. Непрекъснато правителството помага за храмове, за различни духовни средища. Знаете, че отпуска средства и за джами, и за други вероисповедания. Мисля, че това е начина да запазиме духовността. Жителите на Кърджали посрещнаха с огромна радост изграждането на храма. За строежа вече има събрания и дарения. В това време нов храм в България, православен, е цяло чудо. И да благодарим на Господ, че ни е благословил с тази награда. Средновековният манастирски комплекс Свети Йоан Претеча е възстановен като първоначално функционира като музей, а от 2011 година е действащ. Към него има и неделно училище, в което се обучават около 100 деца.